Юлиан Йорданов. Последното ново попълнение на Левски, който дебютира, знаете, с гол срещу Пирингот Седелчев. Ще те помоля да ми разкажеш как си започнал с занимаваш с футбол, който заведе на стадиона, защо точно футбол избра? Ми, по принцип, аз откакто се помня, аз винаги съм бил с топката, но организирано започнах малко случайно, мога да се каже. Там, където учих, в селото, където е баща ми, където живеехме до четвърти клас, се записахме там в нашето училище за турнира Дълнояда тогава по това време. 99-та мисля, че беше, значи съм бил на 10 години. И победихме там всички в региона, всички села и градове и се класирахме за финалите на, в Пловдив. И там отидахме, срещнахме 8-8 на Ботев, те тогава бяха в някакво училище. Играхме с тях, 2 на 2 завършихме и загубихме на Дуспи, но там имаше селекционери, Убинов, Динко Дерминджиев беше и те ме поканиха, нали, в спортното училище в Пловдив. И имаше прием за 5-ти клас за 2000-та година. От цяла България, нали, събираха момчета и ме поканиха дори без изпити да започна да тренирам там. Има ли друг спортист в твоето семейство? Баща ми преди се е занимавал с лека атлетика, бил е спортно училище в Пазарджик. Дядо ми също на времето е бил футболист, но то там още заводски такива първенства са били и така. Надскочи ли мечтите си? Вярваш ли, че ще стигнеш до отбор като Левски? Ми, винаги съм вярвал в себе си и съм се надявал това да стане един ден, но мечтите на мен са ми по-големи и се надявам да продължа още по-нагоре, както всеки един футболист. А спомняш ли си първият трофей, който си спечелил в футбола и първия гол, който си отбелязал? Първия гол не си го спомня, може би. Трофеи винаги там са били на първо място, почти нашата възраст, Ботев, Пловдив, когато бях юноша. Това е. А какво направи с първия си хонорар, с първите спечелени пари от футбола? Помниш ли? Не си спомням. Може би някакви дрехи да съм си купил. Това е. Имаш ли си любим отбор в чужбина, някакво първенство, на което да симпатизираш? По принцип симпатизирам на английското първенство, то ми е най-интересно, но може да се каже, че съм повече за Милан и също така и Челси ми харесват. Милан защо ги обикна? Милан заради Ривалдо. Аз по принцип като малък бях много голям негов фен и бях и за Барса и още от Стоичков. Там ги харесвах и след това Ривалдо, като играеше там, бях за Барселона. И след това, като отидех в Милан, заради него станах заради Милан и после заради Кака, той вече като дойде и окончателно си останах за тях. Кое дерби повече те впечатли? Това на Пловдив или това на София? Ми, на Пловдив не можах да го наблюдавам, да ти кажа, защото ние имахме матч в Перник и след това пътувахме и го хванах по радиото само второто по време. Не съм го наблюдавал. Като атмосфера, около двата матча, защото си бил и на Пловдивското дерби като зрител. Вече си участвал и в Софийското, и в Пловдивското. Като атмосфера, мисля, че Софийското е повече, защото повече хора събра този път. На Лута знаем, че по-малко хора се събират, може би 10-12 хиляди максимум. Хоби, освен футбол, какво обичаш да правиш за свободното си време? Еми, като всеки нормален човек, излизам с приятели и това е. Почувам си в нас компютъра повече и така. Феновете на Левски, допадат ли ти? Ти си бил преди това в Локомотив Пловдив, те също има доста горещи привърженици. Ми, да, допадат ми, разбира се. Още съм отскоро все пак, но се надявам да ги спечеля с играта си за напред. Ти предполагаш ли, че можеш да направиш такъв дебют, да дебютира с гол? И се пошегува тогава след мача, че тъкмо ще минеш с едно черпене за две неща. Еми, по принцип, дебютът дойде, нали, доста бързо така за мен. Гол толкова бързо не съм очаквал да вкарам, защото по принцип мен силата не ми е много да отбелязвам голове, повече да създавам положение за другите. И така. Кой ти е най-близки човек на Герена? Кой ти помага най-много?
Ми, нямам най-близък човек. С всички момчета се разбираме добре, както и с ръководителите на Левски и с всички други хора, които работят в клуба. Ще да пожелаеш нещо на привържениците на сините? Разбира се, всички знаем какво очакваме тая година да стане в края на сезона. То е да спечелим титлата и купата, разбира се.